Датата е 28 април 1999 година. НАТО обстрелва Югославия. Противорадарна ракета на съюзниците се отклонява и навлиза в българското въздушно пространство. Приземява се в столичния квартал Горна баня, като отнася под покривен етаж на къща, поразява и още няколко постройки. 20 години по-късно се връщаме на същото място, за да разровим спомените на потърпевшите и свидетелите на това историческо събитие, което е отразено от медийния и политическия свят. Е, къде е Сърбия? Това май беше Югославия. И тя доприпка тук до нас. Това е от шрапнел, да. Ето го, от тук влиза, от тук излиза. Всичко това ми го направиха после наново. Впоследствие аз пък си сложих изолация и му дарих още една мазилка. Ако се загледате, ето ги. Това са нови плочки, слагани после. Тук беше дупката и отзад ми е телевизора. Тук имаше картина и на рамката на картината имаше дупка. И навътре, т.е. под шрапнел и навътре не съм чувъркал, то може би си седи и вътре. Шрапнелчето, дупката, бърках с една отверка, повече от 5-6 см, точно тук някъде. Ако светна, дали ще се види където ма... Ето го. Да. Ето го това. Може би вътре да си има и шрапнелче. Не съм извадил нищо. След това се напълни, идваха японци, идваха англичани, журналисти като вас. Бяха много отчудени, че го възприемаме съвсем нормално. Тази врата външната, тази е сменена. Това също е сменено. Всичкото беше на... Все едно с картечница. Стърчаха летви. Тя беше друга. Тя беше с такива винетъчни прозорчета. Всичко беше леш. Няма как да дойде тук ракета, която е на радиоуправление, ако не хване сигнал, който да я води. Няма как да стане. А някой си направи труда да потърси откъде е сигнал? О, те го знаят. Военните го знаят. Веднага са го усетили. Но нищо не е. Но не се говори, естествено. Няма... Кой да води тая ракета? Това не е рибарска пръчка и някой да я дърпа с корда. То беше страшна работа. То ми казаха, че тук било всичко в войници. А двора ни беше с стъкла, терасите с стъкла. Всичко беше... А какво се чу като земетресение? Тътен, все едно земята пропада. Само тук дадаха някакво обезщетение. Хора, които не бяха засегнати, дойдоха да им сложат стъкла. Нали знаете българина как използва? И имаше си, както и сега си има хора, които се вреждат.